Здравейте отново! Здравейте! Ние отново сме на разходка с децата на едно много прекрасно място в Асеновград, което се намира високо над града. Сме до един параклис. Казва се Свети Ефиромени. Както виждате, няма никой. Донесли сме си кофички, лопатки, всякакви принадлежности за игра. Ето тук близнаците правиха пица от пясък и листа. Другата пица някой явно я е изял. Взели сме си едно одеяло, за да си почиваме. Ето както в момента. Те се поизмориха от 3-часова игра и в момента си почиват. Тук има страхотна гледка към града отново. Сега ще ви покажа. Ето така, много внимателно минавам, защото все пак надолу е стръмно. Ето, тук се вижда града. Ето там долу, ето тук, където ми минава пръщето. Там е реката. А там отсреща има още един малък параклис. Света Петка се нарича. Там също има много пейки и нещо като площадка за игра. Много е красиво. Няма никой. Времето е чудесно. И сме само ние тримата на тази прекрасна полянка.